Сега отивам. Сега в Майнкрафт ще изчупим първо малко дърво. Отиваме. Това дърво ми изглежда симпатично. Дай да го изчупим. Така. Направихме си една дървена кирка, с която може да я използваме и като меч. О, какво е това? Ай, какво е това? Какво? Чувам зомби? Ето го! Ще ми убия с нашия меч! Не види! Ще хванем това зомби с нашия меч! Пад, зомби! Пад! Така ние поразихме нашата зомби. Ето виж как е умрял. И това беше лудото шоу 3. Дано чакай да вземем гнилата плът от зомбито, която е останала. Дами и господа, слагам си я в инвентара. Чам моята четичка. Слагам я в инвентара си. И това беше лудото шоу 3. Дано ви е харесало. Дайте положителен вод за клипа и до скоро!